Изживей своята приказка с Космодиск. Потопи се в атмосферата на любимите си турски сериали. Вземи Космодиск Класик и участвай в игра за 3-дневно пътешествие до Истанбул. Автобусът на Космодиск ще заведе 15 късметли до имени от хитови турски сериали. Щастливците ще се насладят на разходка с корабче по Босфора. Ще видят двореца Топкапа и синята джамия. Обади се сега на 0281 851 87 и поръчай своя оригинален Космодиск Класик. Участвай в играта само до 5 август. Космодиск Класик е клинично доказано средство за облегчаване на болката в гърба. Още по време на първата бременност, след като видях, че има ефект и се облегчават болките в гърба и в кръста, съм споделяла с мои приятелки, че има ефект. Препоръчвала съм го като начин, по който да помогнат на самите себе си. Болката не зависи пряко от възрастта или от професията. Затова Космодиск е предназначен за всички, които страдат от болки в гърба или кръста. С патентованата си оребрена система, Космодиск поддържа гръбнака по цялата му дължина. Прешлините на Космодиск стимулират нервните окончания около гръбнака, като намаляват напрежението в тях и подобряват кръвообращението. Когато турих Космодиска за първи път, аз почувствах едно леко затопляне. Почувствах така, че той издръпва болката от мене. Дръпа я някак си. Сега се чувствам като младо момче. Много съм благодарен на Космодиска. Благодарение на Космодиск мога да правя неща, които много малко хора на моята възраст мисля, че могат да правят. Например, да докоснеш пода не с пръсти, а с длани. С събрани крака и с опънати колена, което си едно изпитание за гръбначния стълб. Тази раздвиженост, тази опора, която имам от Космодиск, навеждам се като 20 годишно момиче. Възприятията ми се промениха. Усещането ми за живот се промени. Първата сутрин, като се събудих с Космодиска, имах чувството, че имам нещо чуждо на гърба си. Но когато станах и го махнах, не ме болеше така гърба, както преди да си легна. При преумора веднага го слагам, като нямам болка, си лягам без него. Като имам болка, си лягам с Космодиска. Вземи Космодиск Класик и участвай в игра за 3-дневно пътешествие до Истанбул. Автобусът на Космодиск ще заведе 15 късметли до имени от хитови турски сериали. Щастливците ще се насладят на разходка с корабче по Босфора. Ще посетят любимо кафене на героите, двореца Топкапа и синята джамия. Попитай за наградната игра. Студио Модерна е единственият представител на Космодиск за България. Оригиналният продукт е безопасен за здравето и облегчава болката. Осведомете се за начините за закупуване на оригинален Космодиск от сайта или консултантите ни на посочения телефон.